Здравейте, уважаеми читатели, които в момента сте и зрители. Това е началото на една нова инициатива на Столична библиотека "Творци в библиотеката". Интервюта с известни автори и други творци. Наш пръв гост е обичания от ново поколение български поет Георги Константинов. И не случайно започваме с него. Той е голям приятел на библиотеката, много пъти е участвал в наши инициативи и сега също ще подкрепи поредната ни инициатива "Поетическо равноденствие", едно четене пред Столична библиотека по повод пролетното равноденствие и Световния ден на поезията 21 март. И искам да го попитам, ние с него ще говорим на ти, тъй като се познаваме от 20 години. Това не е признак на неуважение. Аз много уважавам, разбира се. Така че искам да го питам, той отново ще застане редом с много млади автори, които е подкрепил през годините, а също така и ще подкрепи нашата библиотека. Каква според теб е ролята на библиотеката не само като хранилище на книги, но и като културен институт, който възпитава културни потребности в обществеността? Първо да благодаря, че съм поканен в Столична библиотека да говоря за самата библиотека с директор госпожа Цинзова, която много пъти ми е канила. Петър Чухов също ми е канил на такива прояви в библиотеката. Тук са били за първи път представени мои книги. Последните бяха "Човек за споделяне", първа и втора част, прозаични книги на един поет, в които се говори и за поезия понякога. И последната ми стихосбирка "Вечно подранил", само преди няколко месеца беше представена също тук. Искам да ви кажа, че библиотеката с нейния мъдър въздух, с този мирис на стари, пък и на нови книги, на хартия, на печат, винаги е съпътствал този момент в моя живот. Израсъл съм в библиотеката на нашето читалище в Плевен, където съм роден. Майка ми беше библиотекарка. Особено така ме вълнуваха книгите от детския отдел в моята детска възраст и юношеската възраст. Почти всички бях изчел. До ден днешен библиотеката за мен е истинския храм на човека. Храм, където той може да остане насаме с мъдростта на света и насаме със себе си да се изповяда пред любимия автор. Може би тук се продължава тази линия с това, че не само книгите, но и самите писатели идват тук. Живите писатели български съм виждал неведнъж тук. Дори продължава сега с тази проява пролетно равноденствие, поетическо равноденствие, което е свързано с пролетното равноденствие. Вече тези автори, тези поети и млади, и не толкова млади, и такива като мен в напреднала младост поети, те ще излязат от библиотеката и ще излязат на улицата. Ще свържат своите поетически преживявания не само с библиотеката, но ще разкажат за тях, ще ги представят на улицата, на хората, които са отвън. Разбира се, много от хората биха могли да влезат в библиотеката, но някои от тях не са влизали никога в библиотека, за съжаление, в нашето днешно време. Така че едно излизане, и то по време на пролетното равноденствие, когато и светлите, и тъмни петна на нашия делничен живот съществуват отвън, тогава и поетите ще ги осмислят със своите творби. Особено се радвам, че ще има много млади поети. Винаги моя живот е бил
творческия живот е бил свързан с младата българска поезия. Някъде около 10-11 години съм бил в списание Родна реч, където печатаха учениците своите първи творби. Там се появиха Бойко Ламбовски, Здравка Евтимова. Да не изброявам всички, но едно име непременно ще кажа: Петя Добарова, трагично загинала след това, но оставила чудесни стихотворения. А след това пък в списание Пламък, което също е едно издание за младите, минаха, може би, също десетилетия там. И се радвам, че още съм там и още общувам с младата поезия. Дори се чувствам като част от нея. Това исках да те питам, тъй като ти толкова години наблюдаваш как се случва младата поезия. Има ли и каква е евентуално разликата между различните поколения млади автори, които преминават през Пламък? Какво ги прави общи, кое ги свързва? Ти си автор на определението внезапно поколение. Да, това е интересно. Внезапно поколение в списание Пламък, тази рубрика се появи по твое време, когато ти издаваше първите си книги, но бяха още Пламен Киров, Владо Любенов, споменах Бойко Ламбовски беше тръгнал по-напред със своите книги, но там... Тук в брой 2 от миналата година продължава внезапното поколение. Внезапното поколение го измислихме това наименование, защото наистина вие се появихте внезапно, изведнъж, и то след едно време на промени и обществени промени, и промени в литературното виждане. Радвам се, че това наименование влезе и в Кембриджска енциклопедия, където се разказва, че българското списание Пламък е създало такава рубрика внезапното поколение и помага на младите творци. Все пак има ли някаква видима разлика между младите автори от 70-те, 80-те, 90-те, началото на века и каква, ако има? Първо се каже един момент, който е общ за всички тези поети с запомнящи се стихотворения. И тези, които сега са в нашата класика, и тези, които са вече в зряла възраст, и съвсем младите поети в днешно време, обикновено са написали по едно-две запомнящи се за винаги почти стихотворения на млада възраст. Значи тази млада линия в творчеството на всички поети ги прави, според мен, така, като в една обща плеяда, в едно поколение. Защото първите и вторите книги, те обикновено са плод на една млада енергия творческа, на една силна любов, на едно ново и същевременно съвсем първо впечатление и вълнение от света. И това до някъде ги сближава. А иначе, къде са разликите? Ами различни са били стиловете, различни са били дори модите литературните. По времето, да речем, на Дебелянов, модата е символизма, той излиза от нея, от тази мода, пише много автентични, лични свои стихотворения, с които го помням до сега. По времето, да кажем, на Валери Петров и Александър Геров, това е било в годините на войната, когато са били млади автори, те пък се вълнували именно от войната, от бомбардировките, от социалните сблъсъци, които е имало тогава в обществото. Написали са силни творби на тая тема. По-късно пък влизат в тях и един особен сатиричен поглед към новото време, в което живеят.
Помня времето, когато се появиха поети като Христо Фотев, един любим мой поет и приятели, бяхме с него. В Бургас се запознахме и след това дълго сме общували и сме пътували заедно с него понякога. При него пък избликна една лирическа вълна, която не беше много подходяща и не беше много характерна за време. Тогава се пишеше на други теми. Но той, Дамян Дамянов, а преди тях Иван Радоев. Иван Радоев написа първите любовни стихотворения, които излязоха в вестник в уния години. Тогава се пишеше повече за строителството, за политиката и за други неща. Иван Радоев написа тези стихове и издаде стихосбирка такава, в която любовната лирика си намери място. Изобщо отношението към любовната лирика и възможността да се твори в любовна лирика е нещо много важно за младия поет и въобще за поезията. Тя поезията си върви ръка за ръка с любовното чувство. Още от край време има го още в Библията това. До ден днешен, ето сега се появиха поети, които в тях личи, че са разтворили широко прозорците. Широки са техните хоризонти. Виждат как се пише в различни по-известни от българската литератури. Стремят се да постигнат нещо, запазвайки националното звучение, да постигнат нещо в този мащаб, в европейски мащаб, в световен мащаб. И с това се отличава и съвсем младото поколение. Те обикновено владеят и повече езици, може би са чели някои поети, които от предишните поколения не са били познати, а не са били родени, сигурно, тия поети европейски тогава. И същевременно най-добрите, най-талантливите от тях, според мен, се опират и на традицията. Това, което вече е създадено, хубавото, което е било оригинално, силно, автентично. Като каза за любовната поезия, ти си автор на стихотворението "Обичам те до тук", което стана хит до някъде заради песента на формация Студио Балкантон. Знам, че имаше много други стихотворения, които са използвани от различни групи изпълнители за текстове. Как гледаш на това, на едно стихотворение да бъде използвано като текст на песен? Тоест, то не е написано специално за това, но... В началото гледах с известна ревност, защото аз текстове за песни не съм писал, но обикновено композиторите са се вдъхновявали от моите стихове, когато са чели моите стихосбирки и са правили песни, има над 200 песни по мои стихотворения. "Обичам те до тук", "Миг като вечност", "Дон Кихот", "Стъпки, стъпки сред безброя". Мога да изброявам, но и не мога да изброя всички. Ще кажа това. Защо съм гледал с известна ревност? Защото изведнъж това става песен, да кажем, на известния певец или на известния композитор, което остава в някакъв втори план, но изведнъж си дадох сметка, че това е начина твоите стихове да стигнат и до хора, които никога не са отваряли стихосбирка. Всъщност, непрекъснато чувам да цитират "Обичам те до тук" или "Още преди да те срещна в живота си, теб съм обичал". Вече това става част от говора на хората, които понякога срещам, а понякога не съм ги срещал никога, но знам, че действат тези песни. Но все пак има една несправедливост, че в много случаи не е известно кой е автора на текста. Да. Защото някакси нямаме традиция, като че ли авторите да това е така. се популяризират се изпълнителите. Поисках да поправя
до някъде този недостатък, като издадох книгата "Обичам те до тук", в която има, може би, над 100 стихотворения, които са лирически творби и половината са използвани за песни. Тя имаше над 10 000 тиражи. 27 000 тиражи. 27. И това е след промените, защото преди години аз съм имал книги в 100 000, особено детските ми книги "Туфо, Рижия пират", "Приказки за Румпино". Те излизаха 100, 120 000, 150 000 тираж. Сега е малко трудно. Намаляха читателите. Може би тук съревнованието с компютъра, с другите аудиовизуални средства. Но въпреки всичко, тази книга "Обичам те до тук", стихосбирката, беше приета. Имаше 12 издания. Знам, аз 12 издания и така чувствам се вече удовлетворен, защото вече и стиховете са стигнали, като стихове на книга написани, стигнали до хората. Иначе да се закача за "Туфо, Рижия пират", защото това знам, че тази книга е превеждана на много езици, също много популярна. Т.е. след ти пишеш и детска литература и нещо, което за читателите, а и за нас, работещите в Столична библиотека, интересно. Ти си ходил на много срещи с млади читатели, с деца. Каква е според теб основната разлика между децата като читатели? И какво е това, което, нали, ги отличава от възрастните читатели? При тях не може да хитруваш. Може в една белетристична книга, така за възрастни, да измислиш един свят, който те, да кажем, си го сънуват или си го желаят, тези читатели, или пък, да кажем, да промениш малко от истината, като сложиш повече художествена измислица. При децата не бива да бъдеш дидактичен. Много хора мислят, че щом има деца читатели, непременно трябва да им казваш какво трябва да правят и какво не трябва да правят. Напротив, трябва да бягаш от всякаква дидактика и с чувството за хумор, ако го имаш, да слизаш или да се изкачваш на тяхното ниво, защото те в известен смисъл са на едно по-високо ниво като искреност, като чувство за хумор, като представа какъв трябва да бъде света. Много деца си така мечтаят какви ще станат, как ще живеят, какви върхове ще изкачат, какви далечни брегове ще стигнат. Това всичко винаги ме е вълнувало, когато се срещам с деца, с малките читатели. Все още има доста малки читатели, доста на брой малки читатели и се радвам. Неотдавна имах такава среща в Плевен. Пак там ме канят сега след 2 месеца. В София съм бил поне в 10 училища и те след това стават и читатели на моята поезия вече, не като деца. Като пораснат. Някои ме помнят с това. Харесват да кажем, кои си мои стихотворения сега публикувани, да речем, в "Вечно подранил", защото някога е харесал "Туфо, Рижия пират". Ето, стигнахме и до новата книга "Вечно подранил", която имаше премиера при нас в Столична библиотека. Чудесна премиера беше, имаше към 170-80 човека. Там от издателството бяха предоставили да си вземат хората книги, да си ги купуват. И бяха продадени над 100 бройки от тази стихосбирка. Това означава, че автора трябваше да даде над 100 автографа. Заболя ме ръката да давам автографа.
автографи. Но това пък помогна и за първи път напоследък да се популяризира стихосбирката и по книжарниците. Без да е станало кой знае какво чудо, но така почти във всяка една от софийските книжарници се разпространиха във всяка една по 10 на 15 бройки. Което за стихове е много. Много. И свърши тиража и сега вероятно ще направим нов. А да кажа за автографите, защото това е много интересно, особено когато има опашка от хора за автографи. Някак си е много трудно да напишеш на всеки по нещо интересно, на всеки по нещо, което... Как се справяш с това нещо? С това изпитание на даването на автографии? Ме стрима се да бъда уважителен към този, който ми е поднесъл стихосбирката и този човек ще чете моите стихове. Първо се стреми да не са еднакви автографите, да са различни. Второто, което ще кажа, че много е важно за секунда да прецениш човека и да му пожелаеш това, което вероятно му се иска. Това е много важен психологически момент. И третия момент, с който винаги се сблъсквам, е името. Да не забравя името. Защото понякога идват и познати хора, обаче познати, които съм ги виждал един или два пъти в живота си. И ако му кажа, че не му знам името, той ще засегне. И обикновено питам за фамилията. Как ви беше фамилията? И тогава той си казва и първото име. Така, ето една малка хитрост с придаване на автограф. Не ти се случва, примерно, да напишеш нещо без името, за да излезеш от този момент? Тази книга е на този човек. Той трябва да получи автограф. Ами да прочетеш... Аз искам да прочета едно стихотворение, което ще прочета на поетическото равноденствие. Долу. То е по-преди писано, после ще прочета и от стихосбирката. Има нещо, което е загадка съдбовна. Как човекът превръща любовта си в злоба? Как настава в сърцето тази тъжна промяна? Вместо песен на славей, тъмен крясък на врана. Как щастливата глътка до отровата стига? Как прегръдката нежна става тежка верига? Има нещо в простора непонятно за мене. Обяснете ми, хора, от любов озлобени, как сърцето обича само няколко мига. Злоба има за всички, любовта не достига. Интересно ми е, че го прочете, а не го рецитира, защото аз съм те виждал да рецитираш часове наред стихотворения, без да ги четеш въобще. И това съм го слушал много пъти. Защо го прочета, а не го каза наизуст? Интересно. Напоследък ми се иска да ги чета, така както читателя ще ги прочете. Така. Тук има едно стихотворение, което с удоволствие ще прочета от Вечно Подранил. Нежния плен. Бях влюбен и аз в любовта, безгрижно и просто, а тихо се питам за нея сега. Дали любовта е някакво робство или пък е вид свобода? Тя грабва те в плен и от нея зависиш, но в нейния облак свободно летиш. Понася ти чувство, което не мисли, а своите мисли с друг ти ще делиш. Какво любовта е, нямам идея, но много ми липсва в студения ден. И страдам, че аз съм свободен от нея и тихо мечтая за нейния плен.
И точно по повод това беше стихотворение на класически стих, ти обаче пишеш и в свободен стих, писал си в бял стих. Интересно ми е как виждаш това, защото още нали, от доста време има една такава дискусия, която прераства в доста сериозни спорове. Кой стих е по-актуален, кой стих заслужава повече да съществува. Спомням се, че дори Делчев има такива изказвания. Така че как ти ги съчетаваш и какво е твоето мнение? Но аз това го правя не по някакви технически причини, да покажа, че владее и други, и този, и онзи вид стихослужение. Просто различни са начините, по които ти можеш да изразиш това, което мислиш. И това, което е най-подходящо за твоите вълнения, може да бъде в звучна, песенна, ритмическа стъпка, може да бъде в свободен стих, особено ако пък съдържа някаква мъдрост, до която ти си се добрал някакси в този живот. Ами аз, и това не от сега го правя, това не е някаква моя нова мода. Спомням си, че аз бях юноша още, пишех в така класически стих, някакси ми идиха много звучно от тези стихотворения, които пишех. И в списание Родна реч, където се появиха първите мои стихове, ме възприемаха като автор, ученик, който много добре владее класическия стих. Но едновременно пращах и в свободен стих. Някои от тия стихотворения в свободен стих се появиха там. Други не ги пусках. Не се появиха. Спомням си, че едва когато станах войник, и тук бях в едно софийско поделение, занесох в списание Пламък, в отдел поезия на Веселин Ханчев, една купчина стихотворение в свободен стих. И той много хареса няколко. Стана и ми протегна ръка. Бях занесъл цяла купчина, от тях той отдели няколко в страни. И аз викам, бе, дали лявата купчина е тези, които ги харесва, или по-малката? Оказа се по-малката. Но там имаше едно стихотворение, за което той стана и стисна ръка. То беше, съм го писал в 11 клас. Пъргави сиви рибки в сянката на върбата, плувахте и доплувахте, слънцето ви погледна, станахте мигом златни, пъргави сиви рибки, вие сте вече златни, гордо отминавайте сребърните въдици. Това е стихотворението. Ами накрая да пожелаеш нещо на читателите на Столична библиотека и въобще на всички читатели. Ами да им пожелая здраве и духовно извисяване с помощта на книгата, с помощта на поезията и с помощта на Столична библиотека. Благодаря ти много. Георги И аз Константинов. благодаря.